Високи добиви от слънчогледа очаква земеделският производител Самир Хюсеин от град Дулово. Причината е, че въпреки тежките климатични условия, културата е преодоляла стреса. Причина за това са приложените торове лебозол. Това е поле с клиърфилд хибрид, който наскоро е ударен от градушка. Заедно с хербицида ние сме внесли лебозол продукти аминозол в доза 100 мл на декар и бор като боратаминоламин 150 мл на декар. Аминозола, това са чисти аминокиселини, 20 на брой плюс 4 производни, абсолютно всички аминокиселини, които са известни. Целта на даването и смесването на хербицида с аминозола, подчертавам, смесването на хербицида с аминозола е тази да се преодолее стреса. Фаза около 8-10 лист, самия слънчоглед е третиран с фунгицид и заедно с фунгицида ние сме внесли един от нашите топ продукти, нови продукти от серията Gold. Това е Виталосол Gold. Виталосол Gold на лебозол съдържа манган, сяра и мед, като акцента е на сярата. Тя влияе на отдебеляването на клетките на растенията, а в последствие и върху опрашването на питите. Ролята на мангана като микроелемент спомага на растенията да устоят на болести и суша. Самир Хюсеин е избрал да ползва торовете лебозол, защото през годините са се доказали като надежни продукти. В годините правихме опити с други листни торове, но това най-добре така се отрази на нашите растения и самото усвояване и подхранване са благоприятни за нашите култури. Основно целта ни е да постигнем добиви и качество, понеже работим с слънчогледи, които са за човешка консумация. И основно това е за нас важно, за да може да бъдем конкурентни на пазара. Освен като качество и количеството на продукцията е добро. Ние сме получавали от 250 до 350 кг добиви и това нас не устройва. В Южна България фирма Телкиев Агро, която обработва 7000 декара земя, за първа година се е доверила на течните торове лебозол. За първия път всичките полета ги третирахме с тяхни продукти и сме доволни. Както виждаме, резултата е добър. В това поле ние сме използвали нашия традиционен микс за рапица и слънчоглед, за маслодайни растения, в който микс се съдържат бор, манган, молибден, калций и сяра. Използване в доза 200 мл плюс в допълнение 100 мл бор. Резултатите в момента са около 260-270 кг. Много добър добив за тази година, защото от 12 юни няма валежи абсолютно никакви тук в района. Какво е уникалното в продуктите на лебозол? Всички продукти на лебозол са формулирани, т.е. те имат собствен прилепител, имат средство, което кара самото растение да се усвоява в много голям процент това, което даваме.